ФМИ създава в мен чувство за топлина. Усещането, което за тия 4 години, 5, в които учих, е за дом. Избрах обучението в ФМИ, защото знаех, че програмата тук и преподавателите тук са достатъчно добри, за да ми помогнат да се развия както в моята област, така и като цяло като личност. ФМИ е моето място. През миналата година беше активен европейски проект, по който бяха актуализирани учебните програми и планове в ФМИ. Хората, които правят тази програма, буквално са точно преподаватели. В момента от новите дисциплини, студенти, които не са пипали програмиране през живота си, идват от езикови гимназии, не са работили професионално с компютър, започват работа като програмисти в края на първи курс, някои края на втори курс. Много дисциплини, които в момента дори тепърва навлизат в България, като Android приложението, които аз казвам, това ми е избираемата дисциплина. Ще кажа две, които според мен са така важни. Първото е любознателност и второто способността да се задълбочава проблемите. Трябва да знае какво е интересно в момента за потребителите и да умее да го преработва по свой собствен уникален начин и да им предлага продукт, който би ги удовлетворил. Той трябва да може да има знанията, но и все пак да може да се нагажда към нещата, които се изискват от него. Да може да следи сложен код и да се ориентира в сложен код е нещо, което за мен може би е най-важното и най-ценното в един IT специалист. Сериозна теоретична подготовка, която ФМИ дава на своите студенти, също така умение да прилага на практика получените знания и може би най-важното – желание и мотивация да продължава да работи над себе си, да се учи, да надгражда познанията и уменията си, защото ученето не свършва с получаването на дипломата за висше образование. То тепърва започва. Трябва да умее да задържа вниманието им достатъчно дълго над самия предмет, за да може действително да има някакъв прогрес. Трябва да умее да е психолог, трябва да умее да вижда студента там на последния чин какво прави и да може преди да е започнал да го прави, да го спре. Първо да може да обяснява, защото студентите в днешно време са хора, които изискват от преподавателите и тези, които са тук според мен искат да научат нещо. Трябва да работи с желание и да знае как да подходи с студентите. Значи един специалист, ако говорим за учителската специалност, освен да има основните математически знания, той трябва да има изключителна любов към децата. Той трябва да бъде част от тях. Първата, която ми идва е добро бъдеще. Второ, професионализъм. Трето, младост. Предлагаш много възможности на своите студенти и преподаватели, иновативен и целящ да се развива по-нагоре по-добре. Забавно, полезно и може би вдъхновяващо. Според мен ФМИ развиваш се, актуален и конкурентен. Завърших трите си степени на висше образование, бакалавър, магистър и доктор в ФМИ. Имах щастието преподаватели да ми бъдат чудесни професионалисти и личности, които запалиха в мен любовта към математиката и желанието да преподавам. Получавам повече удоволствие от това да отида да хвана един първокурсник за ръка, да му покажа технология, да му разкажа как работят фирмите отвътре. То мен избра и се радвам, че така се случи, защото средата е важна както за интелектуалното, така и за духовното развитие на човек. Стана случайно, следствие се оказа, че ми харесва и останах. Даваща на младите хора, на тези
тези, които имат желание за по-нататъчно кариерно развитие и поставя едни доста добри основи, на които човек може сам да надгражда и стига да има желанието, може да постигне доста. Надявам се все още тук и да преподавам все още със същия ентусиазъм. След 5 години надявам се вече да работя в някаква голяма компания, да се занимавам с това, което обичам и най-важното да помагам на останалите. В момента ми е трудно да отговоря на въпроса как, но мога да кажа къде. Тук, в ФМИ, с още повече мотивирани студенти. Цялата математическа формула, според мен, точно няма. Значи всеки човек на место, в зависимост от това с какви хора работи, каква работа работи, трябва на место да може да реагира бързо и знанията, които е натрупал и придобил, ако трябва и някой други да получи допълнително, да може да се справя с конкретните ситуации. Може би огромно желание, непрекъснато търсене, много работа и търпение. 10% талант и много работа. 90% упорит труд, мотивация, малко амбиция и 10% късмет. Никога да не спираш да се стараеш днес да бъдеш по-добър от това, което си бил вчера и да вярваш в себе си, много да вярваш. Чувство на принадлежност като една голяма общност, която наистина готина общност. Там се чувствам у дома.